Здравейте на всички! Време да продължим нататък, а именно с задачите в HTML форми. Ето, това са нашите задачки. 4 задачки имаме. Това не е първата задачка. И може да хвърлим един бърз поглед. Какво трябва да направим? Нашата задачка представлява една формичка, където се въвеждат някакви данни. Тази форма ще направим посредством таблица. Това ще ни бъде лявата колона, а това е дясната. Така. И можем да кажем, че първото ни поленце е тексто, второто е тексто, третото е текст area, четвъртото пак текст, текстово поле, пето текстово, тук това е дропдаун меню, пак текстово поле, текстово, дропдаун, радио бутон, така и текст area. Тук надолу имаме две бутончета, които са Submit и Reset бутон. Чрез Submit изпращаме нашата формичка примерно на сървъра с тага, с Reset бутона или Clear this form. Изчистваме нашата форма. Ако сме задали тук някакви данни, сме написали, сме попълнили, сме избрали тук някакви менюта, това чрез този бутон ще рестартираме нашата формичка в дефолт положение, първоначално положение. И тъй като вече задачките стават по-сложнички или не толкова по-сложни, ами повече код се пише, е по-добре вече да започнем с Visual Studio, защото е по... Тук имам малко, извинете. Така, отваряме си Visual Studio. Може от тук да изберем нов New Project. Може и от тук. Така, избираме New Project. Веб секцията Visual Basic. Всъщност, извинете, секцията Visual C Sharp Web. ASP.NET Empty Web Application. Така. И ще си направим един solution, в който ще съберем и 4 задачи от HTML форми. Правим си solution HTML Forms. Така. Нашия първи проект ще бъде Sample Form. Тук. Така, може да изтрием това. Тук не трябва. Така, ето. Даваме десен бутон на нашия проект. Ето има в Solution имаме един проект в момента. Като стигнем до втора задача, ще направим още един проект за втора задача. Цъкаме десен бутон на проекта, Sample Form, Add. Така, New Item, HTML Page. И пишем Sample Form. И даже си имаме някои неща, които Visual Studio автоматично ни вади. Имаме си DocType, имаме си Head, Body и Title даже си имаме. Title е Sample Form. Така. Meta Charset UTF 8. Така. Време да започнем с нашата задачка. Така. Първо си правим една формичка. Извините. На формичка. Table си правим. Така. Като за начало може да си направим tfoot, защото, както знаете от лекцията, tfoot се визуализира надолу, въпреки че се пише преди tbody. И може да си направим първо tfoot, както казахме. Tfoot. Така. Имаме си едно редче с
едно td, така, и вътре имаме едно input type, submit, name, submit, value може да сложим, submit, value, value може да не бъде, примерно, send form. Така. Както знаете, тага input няма тяло и се затваря по този начин третичка. Така. Input type reset name reset, така. Value clear this form. Както казахме, нали? Сейфваме това нещо, може да сложим на бордърчика за начало на нашата табличка, едно. После ще го махнем, нали? Ще сложим CSS. Така да видим какво се е получил. Vim браузър. Така ето нашата футърче. Send form, clear form, clear this form. Така. Продължаваме нататък с първия ред на нашата табличка. Отваряме си трибулито. Така. Едно речиме. И така. Td. Label for last name. Така. Last name. Нали? Td. Input type равно на текст, както казахме. Input type текст. Name ID. По-скоро ни трябва по ID. Last name. Name. Last name. Така. Може да видим резултата. Ето. Когато цъкнем на името на last name, фокусираме върху поленцето. Даже тук забравихме да сложим value, за да може по подразбиране да се показва знаков. Ето. Дори да го изтрием, когато рефрешнем, се връща така. Второто поленце е същото, затова няма смисъл да го пишем много направо. Копираме. Така. Копираме, пишем тук first name, ID, first name, Светлин. Така. Ето го резултата. Тук нещо сме забравили. Така. First. Така. Готово е второто поленце на нашата табличка. Вече накрая ще го правим с CSS, да изглежда малко по-красиво. Нали? Това е центърно и така нататък. Трето поленце, както казваме, е текстерия. Имаме нов ред. Така, имаме label for text area. Така. Адрес е нашето. Така. И на td. Вътре имаме text area, както казахме. Само че text area, така. Да го закачим. Ето. Имаме си лейбълчета. Така, в текстирата имаме следното. 17 Христо Ботев. 17 Христо Ботев. Сърта. Така.
for трети етаж, апартамент 12. И така беше, видим сега какво се получи. Ето. Така, после ще го правим с CSS. Изглежда красиво. Трето поле е пак текстово. Така. В случай може направо да копираме от тук. Пишем Label for City. City. ID City. Name City. Каспичан. Тук обаче имаме още едно input поле. Какво се получи от тук? Така. Ето. Така. Имаме още едно поленце. Input поле. Само че пак ще го закачим с label. Label, извините. State. Така, state. И вътре имаме input type text. Name. ID, по-точно. ID. State. Name. State. И така. Ето го. Нашето второ поленце. Така. Имаме още едно. Така, мога направо. Правим нов ред. Тъда. Label for zip, примерно. Zip, така. Zip. Поста. Далее. 9325. Така. Ново рече. Input type text ID zip name zip и това ще е за така. Value, като казвам 9325, няма значение. Ето. Просто така стигнахме до dropdown, минуто dropdown. Правим с тага select. Така, правим си нов ред. Така. Label for country. Country казахме, да, country. Country, така. Country. Вече тук имаме вместо input поле, имаме dropdown. Правим select name country, и се знае. Отваряме селекция чрез тага option value. Примерно така. България. Може да си копираме цялото това нещо и да направим нещо. Примерно N или GB Great Britain. Така. G Germany. SP Spain. Русия. Така да им какво става тук.